Какви са причините за целулита? Въпреки определено наследствено предразположение, дамите могат да имат предвид, че често пъти причините са повече вътрешни, са свързани с нарушение на обмяната на веществата, задръжка на течности, натрупване на мазнини и други проблеми, които се повлияват чрез правилен начин на живот и чрез хранителни добавки, които са комплексни в своето действие. Хранителната добавка на байцелулит съдържа натурални съставки, екстракти от изпитани билки, като глухарче, хвощ, розмарин, хвойна, а също така вещества, които подобряват структурата на кожата и ограничават развитието на целулита, с течение на времето го намаляват. Това са МСМ с съдържание на сяра, витамин С, витамини от Б група. Цялостният комплекс осигурява една перфектна обмяна и кръвообращение, намаляване масното съдържание на кожата и подобряване на общия вид. Опитайте хранителната добавка на байцелулит.